Човека с малък куфър. Тук е просто уникално. Рая. Но нещата не се развиха добре. Часа е 7:13. Аз бях на маникюр, както може да видите. Любимия ми цвят за лятото. И сега ви взимам с мен да оправим багажа за морето, защото тази вечер заминаваме. Значи положението е следното. Багажа е подреден, така да е по-скоро е събран и чака да бъде подреден в куфара. Сега ще ви обърна камерата да ви покажа какво съм взела за 10 дни. Така, започваме с две обикновени кърпи, за всеки случай. Няколко връхни дрехи с различен цвят. Това са тук тези неща, ще ги използвам да опаковам. Тук си бях поръчала някакви плажни неща от Шин, чехли, една чанта и чанта за плаж, една цветна чанта за навън. Тук са най-различни потници, различни цветове, къси панталони, пак различни цветове. Това са малко по-потници като за излизане. Това са плажни дрехи. Тук имаме няколко рокли. Тук тези няма какво да ви ги показвам. Бельо, банския там, пижама. Тук всичко е козметика за баня, за след баня, сешуар и съм си взела 3 книги. Прислужницата, за нея съм чувала, че има много висок рейтинг. Тази я взех на намаление от Сиела. Ще видим. Пак е някаква мистерия. И ето тази. Не знам, ще избера коя точно да почна да чета. Няма да ви обяснявам тук в тези серии какво точно има. Няма смисъл. И тук съм подготвила една чанта за плаж, понеже ние ще пътуваме през нощта и най-вероятно сутринта ще отидем на плаж. Сложила съм две кърпи. Слънцезащита. За слънцезащита ще си поговорим в друго видео. Бански за мен, за моя приятел и това е общо взето. Само исках да покажа каква е между женския багаж, моя вече го видяхте, и между мъжкия багаж. Това е мъжкия багаж. Човека е с малък куфър. Моя куфър е ето тук. И, както виждате, не е от най-малките. Оставям ви, за да почна да прибирам багажа в куфъра, защото е стана късно и трябва малко да поспим. И ще се видим, когато тръгнем на път. Часа е 4:11 и ние тръгваме към Гърция. Апдейт. Ние вече пристигнахме в Гърция. Запазили сме си къща за гости на втория ръкав на Халкидики в Нея Мармарос, като в следващите кадри ще видите дали сме доволни от самата къща за гости. Не знам дали е точно къща за гости или хотел. Ние пристигнахме към 11 часа, затова отидохме и малко на плаж, след което към 1:30 се настанихме. Така че ще видите в следващите кадри самата стая, в която сме настанени. Държу вратата. Хладилник. Банята е доста широка, между другото. Стандартна баня. Ама гледката е просто един път. Гледката е топ.
Втория ден започна с айс-лате и посещение на Дестиника Бич. За бич бар менюто беше доста разнообразно. Аз си взех гирос, Иван взе тостери и хот-дог, плюс кола и вода. Всичко ни излизна 19,50 евро, а след обяда си взех една плодова салата, която беше 7 евро. Вечерта посетихме таверна Тосимади, която се намира на плажа Парадисус. Масите са разположени на самата пясъчна ивица. Вкусна храна и добро обслужване, като задължително трябва да си направите резервация. Ние първата вечер не успяхме да се доредим, защото ресторант е доста популярен. На следващия ден се отправихме към плаж Трестеника и там седнахме на Ethnic Beach Bar, като това е един от най-хубавите бич барове, които съм виждала. Гледката е направо уникална. Има шезлонги и чедъри на самата плажна ивица, а отделно на това бара е на няколко нива, на които също са разположени шезлонги и чедъри. Най-отгоре има масички и столчета, на които може да седнете да обядвате, да пиете кафе или просто да се насладите на прекрасната гледка. Най-очудващо за нас беше, че за шезлонги и чедъри не се заплаща, нямаше и минимална консумация, просто трябва да има някаква консумация. Плажът беше с фин пясък, а морето беше тюркоазено синьо, като навсякъде и също много чисто. Не знам дали от видеото ще разберете, но тук е просто уникално. Рая. Ванчо, ти да добавиш нещо, любовче? Не, всичко е страхотно. Барът се казва Етник и се намира на около половин час от Неос Мармарос на плаж Трестеника и е изключително спокоен, няма много хора, некомерциален, точно това, което на нас Иван ни харесва. Вечерта се отправихме към ресторант Лимани, който е разположен на главната улица на Неос Мармарос. Красиво място с приятна атмосфера, но за съжаление само до там. Обслужването беше доста бавно, повече от 20 минути чакахме само за да ни вземат поръчката, а храната изглеждаше добре на външен вид, но на вкус не оправда очакванията ни. Калмарът беше прекалено изпечен, дори имаше вкус на изгоряло и не бихме го посетили отново. Само внимай да не паднеш. На следващия ден се отправихме към плаж Парадайс, който се намира на около 1 час от Неос Мармарос. Плажът е изгушен между скалите, пясъкът е фин, а морето има синьо-зелен цвят. Даже по-навътре, като се навлезне, става тюркоазено синьо и пясъкът е чисто бял. Отново няма определена цена за чедъри и шезлонги, изисква се само консумация, дори няма минимална. Самия плаж се заслужава да се посети заради красивото море, но пък е доста популяризиран и препълнен с хора. Буквално бяхме чедър до чедър, шезлонг до шезлонг, което на нас с Иван не ни хареса изобщо. Вечерта решихме да си доставим малко удоволствие и пробвахме гофретите на Фрегио. Познавахме сладкарницата още от Солун, когато посещавахме и не пропуснахме да се насладим отново. Друг плаж, който посетихме е Климатария на около 1 час от Неос Мармарос. Малка плажна ивица, свободна зона и зона с бич барове. Ние седнахме на бич бар Ла Куева. 10 евро струваше сета шезлонг с чедър с отделна консумация. Отново тюркоазено синьо море, прозрачна вода, толкова, че да видиш дъното. Това беше и плажа с най-ситен пясък. Беше една идея по-препълнен с хора от първите 2 дни, но нищо общо с Парадайс.
Няколко фрапета, айс лате, тук водите вървяха безплатно към напитките и обяд. Общо сме похарчили 50 евро, а гледките са просто спиращи дъха. Вечерта си бяхме резервирали маса в ресторант Океалус, също доста популярен. Намира се на главната улица на Неос Мармарас и има великолепна гледка към морето. Храната беше сравнително добра, мидите не бяха добре изготвени, но пък октопода беше страхотен и Иван хареса своята паржола. По принцип ресторанта не предлага коктейли, но само защото попитах, ми дадоха менюто от бара, който се намира под ресторанта, така че за обслужването 10 точки. На следващия ден посетихме един плаж, който се намираше близо до Климатария. Бич бара не беше нищо особено, но беше приятно, водата беше чиста. А на последващия ден посетихме плажа Калимаци. Също кристална вода, почти като навсякъде. Беше много приятно, не съм снимала много, затова виждате частични кадри. В момента сме на остров Диаспорос. Сутринта наехме лодка, с която да обиколим самия остров, но нещата не се развиха добре. Затова върнахме лодката и човека, който реално ни я даде, нали, под наем, ни предложи все пак да ни закара до самия остров, да обиколим плажовете. И сега точно това правим. Минаваме през горички. Ауч! За да може да стигнем едни от най-хубавите плажове на острова. А реално, по принцип има така наречената Синя лагуна, Blue Lagoon плажа, който е много известен и ходят с лодки до там. Ние не можем да отидем пеша. Но човека, който ни докара, ни обясни, че всички плажове тук са Blue Lagoon, само че този е силно популяризиран и че останалите плажове също много си заслужават, даже повече от този са по-хубави. Просто другия е по-известен и там се трупат всички лодки и че много повече ще се забавляваме на тези плажове, където отиваме сега. Ако има нещо интересно, ще се включим отново. Историята е следната, какво се случи. Бяхме си запазили лодка за нас с Иван, която да управляваме ние, още от вчера на Ворворо, като тук реално се намира и остров Диапорос или Диапорос. Сутринта дойдохме, обясниха ни, нали, всичко за лодката, как се управлява, за какво трябва да следим, къде трябва да ходим, всичко подробно. Много сме доволни от персонала, от който наехме лодката. И навлезнахме навътре в морето, като плана беше да обиколим тук различните плажове, но на средата на мен ми стана много лошо, просто много се изплаших, не знам, паднах в някакво състояние. И решихме да се върнем. Няма какво да ви обяснявам с подробности. Не беше приятно усещане. Явно си имам някакви непреодоляни страхове, защото и преди съм се качвала на лодка и на кораб, но не е, нали, толкова малка. Просто вълните много силно се удряха в самия нос на лодката. Доста се изплаших и решихме да се върнем. Но пък човека, от който наехме лодката, беше много дружелюбен. Видяме, че съм изплашена, си поплаках и ни предложи, върна ни. Платихме
160 евро. Той ни върна 100 евро и ни предложи да ни закара до самия остров, да ни остави цял ден да си плажуваме. И в един прекрасен момент, когато ние също сме готови да дойде да ни вземе, като през цялото време, докато ни караше до тук, ние се съгласихме, през цялото време питаше как се чувствам, дали това ми е достатъчно бързо, достатъчно бавно, самото каране на лодката, защото той я управляваше. Така че съм много доволна. Не знам защо така се оплаших. Сега като се замисля, не беше чак толкова страшно, но пък си прекарваме един страхотен ден на плажовете, пеша се разхождаме, просто си доставяме удоволствие. За съжаление обаче до тук няма как да стигнете с кола или пеш. Трябва да дойдете с лодка или да си намерите човек, който да ви докара до тук. Преживяването се заслужава. Водата е кристално чиста, плитко е, спокойно е, няма бич барове, просто тишина и шума на морето. Посетихме още 2 плажа, които са по-скоро като лагуни, въпреки че този се казва Бул Лагун Бич. Там пък водата беше кристално тюркоазено синьо, с бял пясък. Много красиво, ще видите кадри. Така че ако сте на Естония и се оплашите от мен като лодката, ви препоръчвам да си наемете човек, който да ви докара до тук, да посетите просто този плаж като цяло острова Диапорос или Диапорос, не знам точно как се казва, и да пропуснете някои от комерциалните плажове, просто защото си заслужава и носи удоволствие. Spirit, lead me where my trust is with